отбора ни е все още носител на Купата на Шампионска лига. В момента сме клубни шампиони, носители на Суперкупата и вече от световни, междугалактически и вселенски. Както казват приятелите. И вече шампиони на Англия, дългоочакваната купа 30 години, но се надяваме, че следващите 30 пак ще бъдем хегемон в Англия, така че е заслужено. Това за първи път ли парад се прави в Бургас? За първи път се прави парад, тъй като толкова години е чакана тази купа. Заради COVID-19 в Англия парада се бави и решихме да го отпразнуваме подобаващо. Фен клуба Бургас е започнал да се събира преди 15 години, но официалната му регистрация е миналия месец на 26. Сега последния уикенд проведахме тържества в Приморско, отпразнувахме купата, където бяхме над 100 човека. С гости от България, естествено, от цяла България.